кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Жители на село Яворница застанаха пред нашия екип, за да дадат гласност на проблем, с който се сблъскват. Проблем, проистичащ от поведението на техен съселянин. Страх от него, страх за живота и здравето. Това е резултатът и след последното физическо посегателство, случило се в сградата на бившето училище. Този случай оказва се не единичен, а пореден. До момента има може би над 200 подписа. Не само, че съм лично засегната, защото наистина детето ми е с инсулт. Представи си, че беше само. Просто трябва да го остави на място, както и съпруга, който е с тежка операция. Търсиме просто решение. И единственото решение е някой да се заеме. Подала съм жалба в РПУ, подала съм в прокуратурата, събрала съм подписи и продължавам по този въпрос, защото имаме подкрепата, искам да са спокойни жителите на Яворница. Ще продължим да се борим с агресията и този проблем по някакъв начин да намери някакво решение, да тия хора да ходят спокойно на работа. От институциите до момента някакъв конкретен отговор имате ли? До момента никакъв, защото и те стигат до този казус, след като майката не подписва и казва, че сина й е болен, а не луд. Просто няма как да се стигне. Преди имаше решение, значи като имаше такива хора, държавата се грижеше за тях, просто ги настанява. А сега остават на родителите и след като са разведени, те прехвърлят топката от един на друг. Надявам се, имаме подкрепата, значи продължаваме с подписите и с цялата община. Работниците, които са и помагали на, нали, тук на обекта и да се извършват спокойно работата, те са също от това населено място. Някои са от града, някои от селата. Това е само една малка частица от това, което той извършвал. Жените, които сега в момента се страхуват и ги няма, те не смеят да ходят на гробищата, не смеят да ходят на стадиона. Защо? Защото той се съблича гол и ги заплашва. Един ден отивам на бара и заставам с гръб. Аз не съм го видял, че е бил там. Той е Любен. И си правихме обед с едни момчета и той идва в гръб и му удара без нищо да ми казва. Удари ме 2-3 пъти, свали ме на земята, почна да ме рита. И хората всички избегаха, разбягаха се там по улиците, някой даже сигурно дома си стигнаха от бягане. Разги имали ли сте с него преди? Въобще не, всеки ден ми, къде ме срещнеше, викаше добър ден, поздравяваше ме. И ми го изкара на един път, той е добър ден. Тогава какво предприех? Еми какво, отидах на спешното в Петрич, те ми казаха, че нямам никакви видими белизи и от тогава хода по очен лекар, на окото имам едно петно с сирик, ходих сигурно 2 месеца с синьо око и направиха ми един протокол, няма нищо и с протокола си останах. Когато дари този човек губила, и аз си минах от пътя, също мен му дари този човек също един шамар. И аз си подминах и заминах. И това беше, но става проче посега наред на всички хора и не избира малък, голям, възрастен, посега наред и е много агресивен човек. Опасен е и не е просто за тука. Плашим се всички, притесняваме се за децата си, за възрастните хора и така, че положението е сериозно. Нека да се предприемат сериозни мерки, нека да чуват тези хора, които ги прибират, такви хора, и да се погрижат за тях, да не ги пускат на свобода. Също лице, около месец назад, в колата имах деца, които бях трябвало да карам уроци по-английски, около 18 часа беше. Както си карам на автомобила, той беше на тротуара, един път се нахвърли върху автомобила. Аз потеглих. След като се върнах пак с децата, бях отишъл да взема друго дете и пак ми се нахвърли втория път. И се опита да хвърли някакъв предмет по автомобила, но не можа да намери и така. Това беше моят случай. Децата изплашиха? Да, те си изплашиха, да. Те си изплашиха и това беше моят случай. Какви мерки според вас е нужно да се вземат? Не знам. Не знам, но трябва да вземат някакви мерки. Лицето има жалба, аз бех писал жалба, но не ми се обърна никакво внимание. И всеки ден аз с страх, с такова да пречекам детето, не съм съгласен с това. И затова да му се вземат мерки
или да го лекуват, или да го махнат от тук напълно. Няма защо да е тук. Щом като няма кой да се интересува за това дете, да го вземат някъде, да го лекуват и там да си. За малко да загубя езет си. Ако беше отишъл сам в училище, помещението е закрито, Господ го е дарил с късмет, че същия ден е отишъл с работници трима. Иначе никакви поводи, никакви предизвикателства не е отправено към него. Така че влиза вътре, сваля си ризата и се нахвърля. Първия бок се назетне, после чува шум в другата стая, оставя го него и влиза с главите на работниците. Не знам, трябва да се стигне до убийство, до крайно някой да пострада, за да го приберат този човек. Той е агресивен, той няма как да спре. Една машина за убийство. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.